Скъпи приятели, ние ви представяме рецепти за готвене без алергени, заедно с двама знаещи, образовани специалисти. Доктор Мария Пенева, технолог в Дафлор, доктор по медицина, с дисертация на тема менеджмент на безопасността на храните и обучение на обществото за информиран избор. И доктор Даниела Петрова, управител на Дафлор и основател на производството на първите в света пробиотици Lactobacillus bulgaricus от воден произход. Доктор по медицина, клиничен токсиколог. Здравейте! Вие отново сте с рубриката Интелект в кухнята. Днес ще ви приготвим една свежа салата с малко екзотичен вкус, с авокадо, круша и ядки, но преди това гледайте информация за лактера. Лятото консумираме много плодове и зеленчуци. Салати растат по градината или си купуваме от магазина круши и така череши. Дори има така известната черешова диета. Но те са полезни, много полезни, тъй като съдържат витамини и минерали, но съдържат и много целулоза. И тъй като ние като хора нямаме най-си стомаха, както има кравата и както връща да преживее, не можем да отделим ензими, за да разградим целулозата, се получава подуване на стомаха, обострят ни са колитите, язвите, който е имал, който е нямал, може и да получи, образуваме газове, дискомфорт. Затова тук на помощ ще ни дойде Lactobacillus bulgaricus DWT1, който в този продукт е в още по-добра среда на козе мляко. Тъй като козето мляко в лактера Allergy Free е най-близко до майчината кърма и е изключително подходящ както за малки деца, така и за възрастни хора, така и за хора, които искат да консумират много салати, зеленчуци, а пък имат колитни и язвени проблеми. Този щам от воден происход, нашия уникален дар от Бога, ще подобри изключително нашия микробиом и ще ви помогне да смелите целулозата в така полезните иначе плодове и зеленчуци. Изключително важно за салатите е, че сме ги натопили половин час преди това. Във вода можете да сложите една лъжичка сода. Защо? Защото нитратите, с които пръскат, са водорастворими съединения и се разтварят в вода. Захарите и мазнините много лесно се хомогенизират.
Авокадото е плода с най-високо съдържание на протеини, затова е много полезен. Добре да се включва в вегански и вегетариански диети. Авокадото е много богато на желязо и хората, страдащи от анемия, могат да го консумират за повишаване на хемоглобина. И интересно е, че той е в съчетание с зехтина, като и двете части, авокадото и зехтина, са богати на полени наситени мастни киселини, които са изключително полезни за нашия баланс, значи минералния е ясно, но мастния баланс е един от основните в човешкия организъм, тъй като от нашите добри мазнини се образуват нашите хормони. Добри и лоши. Сега без адреналин не може да живеем. Това е хормона на стреса, де-факто. Но без него сърцето ни въобще не може да работи. 21 век е векът на алергиите. Индустриализацията, консерванти, отцветители, набухватели в храните, дрехите от синтетични материи, масовото навлизане на медицинската химия в бита, храненето и козметиката решиха много от проблемите на човечеството, но създадоха и нови. Замърсения въздух и алергичните реакции на човешкия организъм са едни от тях. Алергията е свръхчувствителност към безвредно по принцип вещество или протеин, реално всяко вещество може да се превърне в алерген за даден човек. Обърнете внимание на Lactera Allergy Free. Това е първият пробиотик в Европа, при който оригиналния воден щам на Lactobacillus bulgaricus и на Streptococcus thermophilus са развити в среда на козе мляко. Козето мляко е най-близко по състав до майчната кърма и затова продуктът е много подходящ за малки деца и възрастни болни хора. Една от най-често срещаните хранителни алергии, за които дори често не подозираме, е алергията към краве мляко. Затова Lactera Allergy Free е много подходящ за хора с алергии и особено за тези алергични към краве мляко.